Поздравления за тебе! И сега бих искала да поканя Юлия Голкова, защото тя също тим лидер в нейния екип по тактика на Фариал, който заслужава да бъде поздравен за 6%. Да, здравейте от мен. С огромно удоволствие искам да извикам тук на сцената Диана Миладинова, заповядай. Една слънчева писачка, писачка жена. Писам лика, искай така, заповядай. Боже успех и общо малко да бъде. За 6% Ралица Слапчева. Славка Гадева. И 15% по-високо ниво, Здраво Полунов. Аз съм трябва на още снимки всички. Движете се в момента. Добре. Това е знака на екипа. Вижте това. Okay.